какво представлява анафилактичния шок и защо това е най-тежката проява на алергия? На тези въпроси сега ще търсим отговори от алерголожката доктор Стефка Евтимова, на която казвам здравейте. Здравейте! Доктор Евтимова, започвам с това. Какво всъщност е анафилактичен шок? Анафилактичният шок всъщност е една много тежка, много така бих казала ненужна реакция на организма срещу определени субстанции. Анафилаксия идва от гръцки и означава обратна защита, т.е. организма започва да се бори с нещо и то да се бори с всичките си сили срещу нещо, което за повечето хора не би било проблем. Но това е всъщност в основата на всички алергични заболявания. За да се случи анафилактичен шок, който е едно от най-драматичните състояния в алергологията и въобще в медицината, защото е свързан с риск за загуба на живот, организмът на съответния човек трябва да се е срещал вече веднъж с тази субстанция, поне веднъж да се е срещал, да е образувал антитела срещу нея и когато се срещне за втори, трети или енти път, тези вече готови антитела или бойци реагират с тази свръхреакция, която всъщност е в основата на анафилактичния шок. Да. А кои са най-честите причинители на тези тежки алергични реакции? Най-честите причини са храните, медикаментите, някои от насекомите и напоследък биологичните продукти, които се използват за терапия на различни състояния. Хранителната алергия, както и всички алергични заболявания, за съжаление честотата и расте. Тя е болест основно при децата, засяга около 6% от децата. И ние сме виждали анафилактичен шок от протеините на краве мляко, дори още в кармаческа възраст. На второ място по честота е хранителната алергия към яйцето, към яйчените протеини. Също в ранна детска възраст. И докато тези две алергии имат шанс да бъдат така надмогнати, да се справи с тях организма и да бъдат израснати, както се казва, между 2 и 8 годишна възраст, то при възрастните хранителната алергия най-често, която води до фатални реакции, това е алергията към ядки, към фъстъци, шал фъстък, разбира се, кашу, орехи, бадеми, лешници и към морски дарове. И лошото тук е, че тя не се израства. Това е алергия за цял живот, така че тези пациенти трябва наистина много стриктно да четат етикета. Втората голяма причина за анафилактичен шок, това са медикаментите. На първо място са антибиотиците, и то антибиотиците от пеницилиновата група. По-рано алергията към пеницилин е била изключително честа. Напоследък този антибиотик не се използва чак толкова много, но цялата група е рискова. Пациентите, които имат вече преживяна една такава реакция, макар и по-лека, трябва задължително да казват при следващи лечения, че имат алергия към точно определен антибиотик. На второ място са така наречената група на нестероидни противовъзпалителни средства, които много често се използват в ежедневието за болка, за главоболие, при простудни заболявания. Те, за съжаление, също предизвикват тежки алергични реакции. Третата група са контрастните вещества, които се използват при обзорната диагностика на някои заболявания. Биологичните продукти, като плазма, кръвоприливане, някои биологични терапии, дори при лечението на COVID използваме плазма, също крие риск от алергична реакция. Латекса напоследък нараства сред здравните работници, сред някои специфични групи пациенти, при които имаме чести операции, особено на кръвначния стълб. Но общо взето това са най-честите причини за алергичния шок. Разбира се и ожилванията от жилищни насекоми, но те са доста по-рядко в сравнение с тези три групи, за които говорих. Да. А кои са най-застрашените хора от този вид реакции? Има ли такива или на всяка една възраст може това да се случи? Разбира се, че на всяка една възраст може да се случи. Колкото по-често се използва, примерно, един медикамент, толкова по-голяма е риска да се случи анафилактичен шок. Всъщност най-рисковата група са пациентите, които вече имат преживяна някаква алергична реакция.
Много често обаче се случва, идвайки в кабинета, да кажете, би имах обрив от някакъв антибиотик, но кой беше? Значи, има ли някаква реакция, дори да е била само кожна от медикамент, той трябва да бъде записан, той трябва да се носи в себе си, за да се знае при всяка следваща среща с медицинско лице, че този пациент има алергия към този медикамент. Разбира се, хора, които имат някакво алергично заболяване, което е IgM-медиирано, т.е. пак с антитела, каквато е бронхиалната астма, алергичният ринит, както каза, хора с хранителна алергия, по-възрастните пациенти, преобладава мъжкият пол. Но това са рискови групи, които общо взето варира много според, да речем, според географската ширина, по отношение пък на ожилванията. Професионалния фактор тук играе роля, защото са по-чести при хора, които се занимават с пчеларство. Така или иначе, хората с алергии и то предшестващи преживяни алергични реакции са във висок риск от развитие на алергичен шок при следващо срещу с агента. Да, това е нещо много важно, което казахте. Тоест, тези хора могат ли да направят нещо превантивно? Те на първо място трябва сериозно да обърнат внимание, според мен, когато преживеят такъв тип алергия, защото ето вие казахте, че после може да последва нещо много по-сериозно. Така е, ние непрекъснато ги съветваме какво да правят. Нали, основният принцип в алергологията е да се избягва това, към което си алергичен. Разбира се, това не винаги е възможно. Нали, звучи много така ясно, ми алергичен си към яйце, няма да ядеш яйца. Ние всъщност приучаваме пациентите да го търсят този антиген, това вещество в скрити източници. Тоест, ако едно дете или един възрастен човек има хранителна алергия, той задължително трябва да свикне да чете етикетите, да не се предоверява, особено когато е в заведение за обществено хранене. Напоследък, наистина, знаете, има списък на алергените, но много е важно да се знае, че анафилактичният шок не е дозово зависима реакцията. Човек не трябва да изяде 3 яйца, за да направи шок. Алергичният шок може да се отключи от минимални количества, от следи от веществото. Примерно, достатъчно е на плота, който преди това е обработван с морски дарове и човек е алергичен, да се сложи някаква друга риба. Значи човек може да получи алергичен шок, консумирайки хек, да речем, не знаеки, че ножа или плота или дъската, върху която са обработвани скаридите, не случайно казвам скариди, защото те са много чест хранителен алерген при възрастни. Т.е. следи от алергена могат да предизвикат много тежки алергични реакции, така че трябва да свикнат тези хора да четат етикетите, наистина да внимават и да носят със себе си животоспасяващо лекарство. Същото важи и за медикаментите. Хубаво е всички, които са около в окръжението на едно дете, защото децата са още по-беззащитни, да знаят за тази алергия, да има някакъв документ, който доказва алергията, било към храна, било към медикамент, защото децата, знаете, те не винаги са пред очите на собствените си родители, ходят на лагери, ходят на купони. Ние сме имали случай в детска клиника, дете след консумация на ядки, но и не ядки, към които има алергия. Примерно има алергия към фъста, като си е взело само лешници, да направи алергичен шок. Било поради кръстосана реактивност или, т.е. първа реакция и към лешници, или защото е имало минимална частица от фъстък в купичката. Така че тези деца също трябва да бъдат обучавани, да разпознават алергена, да се предпазват. Някъде се изработват гривни, на които пише алергията към съответното лекарство, защото има диабетици, които имат алергия към определен вид инсулин, или хора, които често им се налага антибиотично лечение. Също трябва да се знае кой антибиотик не трябва да им се предписва. Така че обкръжението на тези хора също трябва да е подготвено, семейството, най-близките приятели, да даде първа помощ и да знае какво би могло да предизвика при този човек тази реакция. Да. Темата, която коментираме, е много сериозна и най-вече хората, които са преживяли някакъв тип алергия, наистина не трябва да омаловажават състоянието си и това, през което са преминали, защото това, което вие казвате, е много сериозно, но какво да кажем за това как да разпознаят самите хора, че това всъщност е анафилактичен шок? Много хубав въпрос. Значи, анафилактичният шок обикновено включва няколко органи и системи.
Тоест, ако пациентът има само кожен обрив или има отоци, което обикновено много силно притеснява пациентите, да речем отоци по устни, по клепачи, по лицето, това още не е алергичен шок. Ако обаче към този кожен обрив и отоци се включат затруднения в дишането, недостиг на въздух, кашлица със свиране на гърдите, ако пациентът започне да се оплаква от болки в корема, започне да повръща, ако започне и да му прилошава, да губи съзнание, това вече, т.е. имаме, както виждате, органно засягане на кожа, бял дроб, храносмилателна система, сърдечно-съдова система, това вече е алергичният шок. И това, от което всъщност загиват тези пациенти, това е рухването на кръвното налягане. Тоест сърцето не може, съдовете са така разширени, че към жизнено важните органи не може да достигне достатъчно количество кръв, за да могат те да функционират правилно. И затова и първото живото спасяващо лечение не е кортикостероидната инжекция, не е противоалергичната таблетка, е всъщност от формата вътре в писалка, която е готова форма, в която има адреналин или лекарство, което всъщност трябва да свие кръвоносните съдове и за да може да подобри кръвоснабдяването на всички органи и системи. Разбира се, аз тук започнах вече за лечението, защото то е изключително важно. Има форми, които са мълниеносни, т.е. могат да започнат в рамките на минутки след срещата с определен алерген и съответният човек трябва да е подготвен да реагира по същия начин мълниеносно. За щастие има разработени такива писалки, които приличат общо взето на писалките за лечение на диабет, които лекуващият алерголог трябва да е изписал, да е обяснил как се използват. Те се използват много бързо, мускулно, в външната част на бедрото, от самия пациент или от неговите родители, ако става въпрос за малко дете, защото това спасява живот. И тези писалки трябва да бъдат на различни места, това е, разбира се, идеалната ситуация, да бъдат и в училище, и в детската градина, да бъдат една там, една в къщи, тръгвайки където и да било, на гости, на почивка. Тази писалка трябва да бъде в чантата на съответния човек, защото, пак казвам, това е живото спасяващият медикамент. Да. Какво да кажем за диагнозите и изследванията, които трябва да се направят, за да разбере един човек от каква алергия му се е случила, какво трябва да се направи? Аз съм чувала, че много трудно се установява точно типа алергия. Така ли е или това са само митове? По принцип, алергията се установява чрез кожно тестуване или чрез изследване на антитела в кръвта. Кожното тестуване се прави във всеки един алергологичен кабинет. Много е така лесно, неболезнено. На 20-та минута всъщност ние имаме резултат към коя храна или към кой медикамент детето или съответно човека имат алергия. Теста наистина не представлява някакъв проблем. Така че ние при една хранителна алергия в детска възраст знаем кои са основните 8 храни, които предизвикват 90% от хранителната алергия. Те задължително се слагат в теста. Освен това, можем чрез прик-то-прик методиката, така наречена, т.е. в къщи от свежа храна, това може да бъде каквото родителите преценят, че искат да проверят, да речем парченце, киви, праскова, домат, морков и така нататък. Престоява игличката и след това се боцка самата кожа. И на 20-та минута наистина имаме резултат. Един много така елегантен, неболезнен, лесен за изпълнение метод за доказване на алергията. По същия начин лекарствата, които са приемали в даден период от живота, антибиотици и всичко останало може да бъде тестувано в алергологичните кабинети. Не така стоят въпросите с хранителните добавки, които макар и рядко също могат да причинят подобно нещо, защото хранителните добавки не винаги ги имаме всички на разположение изобщо за тестуване. Но диагнозата на алергиите всъщност не е проблем за алерголозите. Просто тези хора трябва да бъдат насочвани към съответен алергологичен кабинет. Да. А самите алергии, той въпросът ми е много общ и надали може да се отговори конкретно, но как се лекуват в последствие? Всъщност, може ли една алергия да бъде излекувана? Може.
Наистина въпросът е общ. По принцип, когато говорим за групата на медикаментите и храните, основното е да се избягват. Разбира се, може да се прави и специфична хипосенсибилизация, т.е. това е принцип, в който, и между другото, ние непрекъснато го правим при поленовите алергии, при алергията към макари, подаваме в организма малки дозички от това, към което човек е алергичен, за да може да имунната система да свикне с него, нали, да види, че този враг, нали, в кавички, не е чак толкова страшен и да спре да реагира така бурно на него, да спре да образува антитела. Всъщност това е в основата на имунотерапията, която горещо препоръчваме при пациенти с алергичен ринит, с астма. Има протоколи за хранителна алергия, има протоколи за алергия също към пеницилин и към нестероидни противовъзпалителни средства, но последните две трябва да се правят само в болнична обстановка, защото, както казах, риск от алергичен шок е много голям и те трябва да са под наблюдение с готовност да се започне реанимация. Да. Вие отчасти разяснихте, но нека да обобщим за това каква е превенцията за борба с анафилактичния шок. Превенцията е първо човек да е наясно към какво е алергичен. Знае ли, че е алергичен към яйце, той се пази от, да речем, сухи остатъци от яйце в някои от готовите храни, полуфабрикати или изобщо ги избягва. Това е основната профилактика. Информираността и на заобикалящите, избягване на рискови фактори, например, ако човек има алергия към пчела. Много е важно в сезона, когато има много голяма вероятност да се срещне с жилището си насекомо, да вземе профилактични мерки, т.е. да бъде с светли дрехи, да не използва силни парфюми и дезодоранти, да бъде с затворени обувки, в себе си, нали, да е писалката. Т.е. да има мисъл за това какво би могло да се случи, но това, разбира се, трябва някой да разясни на пациента, да го подготви за срещата с този алерген. Първо, как да го избягва и второ, ако се срещне, какво да направи. Да, сега ми се иска да обърнем внимание и на алергиите, свързани с ваксините, тъй като знаем и в ситуацията, в която се намираме, трябва да се ваксинираме, за да се спре разпространението на пандемията от COVID-19. Хората, които имат някакъв тип алергии или са преминали през такива, има ли нещо по-специфично, което трябва да направят? Как трябва да процедират те? Сега, първо искам да кажа, че хората с алергии, а това са 30% от населението, представете си какъв процент, в никакъв случай не са противопоказани за имунизациите. Алергичните реакции към имунизация общо взето са редки, 1 на 1 милион, така че, разбира се, когато се случи на конкретния човек, тази статистика няма никакво значение. Важно е да се знае, че в двете ваксини, които използваме до момента и с които има най-много опит, на Pfizer и на Moderna, т.е. РНК-ваксините, описаните реакции са към едно от помощните вещества – полиетилен гликол. И двете ваксини го съдържат. Оказва се, че този полиетилен гликол е доста разпространен около нас, защото го откриваме в козметични продукти, кремове за лице, фондютен, някои гел-дезинфектанти в пастата за зъби дори. И се оказа, за съжаление, че го има в доста лекарства, в над 1000 лекарства. Това са лаксативи в гастроентерологията, които се използват, някои течни форми на медикаментите. Така че, ако човек има алергична реакция към някои от тези лекарства или към някои от изброените продукти, като пасти за зъби, които съдържат полиетилен гликол, най-вероятно реакцията е към нея. Те са единствено противопоказани. Втората група пациенти, които трябва да внимават и които са противопоказани изобщо, това са пациентите, които вече са преживяли някаква тежка алергична реакция към предхождаща ваксина. Новата ваксина, която сега навлиза на AstraZeneca, в нея няма полиетилен гликол. От тая гледна точка, може би тя е по-подходяща за хора с алергия към изброените продукти. Това мога да кажа за алергиите, но в никакъв случай човек с астма и с алергичен ринит не е в рискова група и не би трябвало да има някакви притеснения, че може да направи алергичен шок при вакцинациите.
Да. В Модерна, само да кажа, в ваксината на Модерна, освен полиетилен гликол, има още едно помощно вещество, към което са описани алергични реакции, което се използва в контрастните материи за изследване, например при ядрено-магнитен резонанс. Така че тази група пациенти, които имат някакъв инцидент при контрастно изследване, също трябва така много внимателно и задължително след консултация с алерголог или може би предварително тестуване да решат да правят ваксина. Да, да. Много полезна информация. На финала да ви попитам, пропуснахме ли нещо да кажем? Какви съвети бихте дали на хората във връзка с разговора, който проведохме и темите? Със сигурност сме пропуснали много неща, защото тя темата е голяма. Сега се сещам за една много интересна форма на алергичен шок, анафилактичен шок, който е всъщност форма на хранителна алергия и който се комбинира храна плюс непосредствено след нея физическо усилие. Много интересно, че само храната или само физическото усилие не дават реакция, но когато се комбинират, тогава при някои хора може да се стигне до шок. Тоест, хората, които имат хранителна алергия, защото това може да стане при алергия към пшеница, към яйца и други такива, не трябва непосредствено след физическо усилие да спортуват. Това е много важно, защото това е една много рядка, но много така опасна форма на анафилактичен шок. И това, което може би искам да остане като послание, че наистина хората трябва да се отнасят много сериозно към алергиите си. Както обичам да казвам на моите пациенти с алергиите, шега не бива. Те трябва да са наясно, трябва да мислят за тези реакции. Предварително, нали, пак казвам за пореден път, да четат етикетите, да са наясно какво консумират, къде е приготвено, кой го е приготвил, какви лекарства. Но комбинираните лекарства задължително трябва да се изчитат какво съдържат. Тоест да има едно много наистина отговорно и зряло отношение към алергията. Много ви благодаря, доктор Евтимова, за полезната информация, която ни дадохте. Така завършва днешното издание на Калейдоскоп, уважаеми зрители. Не омалуважавайте здравето си.